Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители! Парламентът е най-представителната изборна институция в България. В република с парламентарно управление Народното събрание има централна роля в приемането на законодателството, утвърждаването на министър-председателя и състава на Министерския съвет, контрол върху дейността им, избора на редица висши длъжности и персонален състав на органи и комисии. Няма да ми стигне времето, за да изборя всичко, което едно Народно събрание е призвано да извършва от името на гражданите и в техен интерес. Понякога сами не осъзнаваме огромната институционална власт, която е концентрирана в ръцете ни. Огромната власт обаче означава и огромна отговорност. Означава, че тук няма място за дребни партийни заигравки, за долнопробен лобизъм, за системен законодателен брак, за пренебрегване на държавния интерес в името на нечий частен дневен ред. За съжаление, в последните години именно тези явления се настаниха трайно в българския парламент. Те доведоха до стряскаща липса на доверие в институцията от страна на българските граждани. Липсата на усещане за мисия превърна парламентът в закърняващ придатък на изпълнителната власт, което е в пълно противоречие не само на парламентарните традиции, но и противоречие на българската конституция. В тези години на доминирани от ГЕРБ и сателитите и мнозинства бяха нанасени удар след удар върху самата същност на парламентаризма. За да стигнем до днешното положение, в което заместник-председател на Народното събрание получава на втора инстанция присъда от 4 години за изнудване и рекет. Можем ли да се преструваме, че нищо не се е случило? Смятаме, че не. Няма да разсъждаваме над презумпцията за невиновност. Присъдата подлежи на обжалване и последната инстанция е тази, която ще се произнесе окончателно. Но този факт сам по себе си хвърля тежко петно върху и без това сринатата репутация на парламента. И нямаше да се изправя тук от името на парламентарната група на БСП за България, ако това засягаше само 44-тото Народно събрание. За нас то е изчерпано, така както е изчерпано излъченото от него правителство. Всеки ден удължаване на съществуването му от тук нататък е никому не нужна агония. Присъдата на присъдружния на ГЕРБ Марешки е поредно потвърждение за политическата кома, в която това Народно събрание е изпаднало. Тази присъда обаче е петно върху институцията Народно събрание. Тя остава и в съзнанието на гражданите, и в историята на Народното събрание. Именно за това днес поставяме този въпрос и предлагаме две възможни решения. Едното е към парламентарната група на ВОЛЯ, другото е към парламентарната група на ГЕРБ. Предлагаме парламентарната група на ВОЛЯ да се възползва от предвидените в правилника за организацията и дейността на Народното събрание възможности да оттегли Веселин Марешки като заместник-председател на Народното събрание и по своя преценка или да остави стола празен, или да излъчи друг представител в ръководството на парламента. Когато последната инстанция се произнесе и ако господин Марешки бъде оправдан, може отново да заеме мястото си. Ако тази стъпка не бъде предприета от парламентарната група на ВОЛЯ, настояваме председателят на Народното събрание да защити авторитета на парламента и чрез парламентарната група на ГЕРБ да бъде внесено искане за освобождаване на господин Марешки от поста заместник-председател на Народното събрание. Разбираме добре колко чувствителен е този въпрос. Как политическите сделки и сметки може да не излязат? Разбираме, че злощастният проект за нова конституция стана възможен именно благодарение на подписите на депутатите от ВОЛЯ и на господин Марешки. Без ВОЛЯ днес нямаше да има и заседание на Народното събрание. Обаче искам да припомня един текст, под който се е подписала почти цялата парламентарна група на политическа партия ГЕРБ. Цитирам. Заместник-председателят на Народното събрание, освен задълженията като обикновен народен представител по член 155 или нея първа от правилника за организацията и дейността на Народното събрание, има институционални задължения спрямо парламентарната институция – да утвърждава институционалния и политически авторитет на Народното събрание като законодателен орган. Сигурно вече се досещате откъде е текстът. В този парламент
Вие си позволихте да отнемете представителната функция, както се изразявате, на заместник-председателя на Народното събрание Валери Жаблянов, заради изразени от него мнения, което само по себе си беше политическа репресия без аналог в най-новата история на България. Ако изразено мнение, което не харесвате, е повод да бъде отстранен заместник-председател на Народното събрание, ефективна присъда от 4 години за рекет и изнудване, съвместима ли е с този пост? Очакваме незабавни действия от двете парламентарни групи. Благодаря. Благодаря, господин Вигенин.